Дами и господа, на 19-я международен конкурс за млади изпълнители на класически музикални инструменти Перник 2025 година, Младежки китарен оркестър София получи от посолството на Кралство Испания в България и Институт Сервантес в София първа награда за най-добро изпълнение на творба от испански автор. Представям ви лауреатите от Младежки китарен оркестър София и основателя на оркестъра и преподавател Валентин Бузов. Младежки китарен оркестър София. Добър вечер. Валю, заповядай при нас, при Вени. Благодаря ви, деца. Много сте готини. Деца, защото аз вече не се викам. Младежи, да извиняйте. Благодаря ви, младежи. Благодаря ви. Първо поздравление още веднъж. Първо място, или как се казва при вас, лауреати? Първо място, да. Благодарим. Това е голямо признание. Все пак испанците да кажат да, браво, вие сте се докоснали до нашата култура. Голямо преживяване за нас. Как успяваш да ги заразиш всичките тези различни характери, зоди? И в трудна възраст. По-скоро възраст. Да, възраст. Да. Най-напред да благодаря за поканата. Много се радваме, че сме в вашето шоу. Сега, ние сме тук от... това са младежи, които учат в различни училища с различни предмети. Различни култури. Но нас не събира музиката и изкуството. Ето как китарата, в частност, събира хората и ние ходим по различни фестивали, по конкурси, България и това така. Това са 10 години, дами и господа, ако не бъркам. 10 години, репетиции, 10 години. Турнета, конкурси. Точно така. Над 150 концерта. Точно така. Не може да си го представя даже. Да. Каква дисциплина се изисква? Просто, но както казваш ти, китарата ви обединява. Добре, каква е целта на Младежки китарен оркестър София? Целта е
така, любовта към музиката най-вече, сближаването, което имаме, когато свириме. Всеки един от нашите музиканти, изпълнители, се изявява и като солист, индивидуално. Обаче, като засвириме заедно, удоволствието е страхотно и е много по-хубаво. Усещането, емоцията, адреналина, да свириш заедно с други хора. Сега, дами и господа, за да разберете за какво говори Валю, за това усещане, аз ви каня съвсем сериозно на големия фестивал в Божурище, 6, 7 и 8 юни. Вени, тук е организатора, да каже кога са те. На 7 юни те ще свирят на концерта. На 7 юни, да, 19 часа. 19 часа. Значи 19 часа, Божурище, площад Свети Георги Победоносец. И там ще чуете Младежки китарен оркестър София. Наживо. Защото няма как да им го пресъздам. Да, така е. Исках да спират. Страхотно. Ще участваме с най-голямо удоволствие. Добре, как успявате да сглобите този репертуар? Защото това е, както кажеш, те са от различни училища, различни... Пък това е сериозен репертуар. Да, значи... Къде се случват нещата? Ние си имаме школа, където се обучават много деца. Успявате да се съберете. Да, младежи. Имаме си заличка, в която свирим и репетираме. Нашия репертуар е много интересен. Ние последните години започнахме да свирим и собствен репертуар, което е много трудно, защото малко композитори са писали за китарни оркестри. Значи трябва да го запишете и да го издавате. Да, имаме издадени неща с авторски пиеси, които сега ще чуете. Класическа китара. Да, за класическа китара, авторски неща и много сме радостни, че така успяваме. Да. За вас. Включително и аранжименти правиме с нашия оркестър. А как се сформира младежкия оркестър? Как се случи това? Младежкия китарен оркестър се сформира като учебен оркестър, ако мога да кажа музикална школа, Music Art Center, се сформира като учебен оркестър. Ние имаме и детски оркестър, да спомена. Много интересни малки хлопета. И с такива големи китари. Да. Викам да не е с мандолинка. Не. И започнахме като учебен оркестър, но някак си пое Младежкия китарен оркестър София, си пое по свой път. Взеха да наканят на различни места. Ние бяхме много щастливи от това. Не е било заложено като... Не е било заложено, просто се случи. Проект някакъв, вече просто... 10 години, фестивали, конкурси, благотворителни събития, концерти, различни изяви. Това са като тези деца от Велико Търново, мисля, че ни гостуваха. Браз бенд, как бяха, че... Джуниор бенд. Да. Джуниор, браво. Те мислят, че са в музикално училище. Ние сме... А при вас, още по-сложно. Да. Това ни имаме специалността. Така. Въпреки това имаме деца, младежи, деца, които са лауреати на много фестивали от нашия оркестър. За класическа китара. Да, Веси, Георги, Никола, там и други, които са шампиони тук. Са спечелили. Тук звездни отбор, дами и господа, на българските младежки китаристи в България. Което е много хубаво. Всичките... Бре, колко интересно. Шампиончета. Добре, това е много труден инструмент. Аз си спомням, като малък ми бяха купили класическа китара Орфей. Да, вече ги няма. Няма ги. Той и мене няма. И спомням, че беше много трудно. А при тебе как се случи връзката с китарата? Сега, аз съм роден в град Гоце Делчев и започнах там с класическа китара. Имам и средно музикално образование, имаше в града. След това вече, след 11-ти клас, тогава нямаше 12-ти клас, след 11-ти клас, университети, академии, питам, училища. защото всеки младеж предпочита на електронна китара. Електрическа. Вкъщи специално майка ми и баща ми свириха на китара и аз така от малък. Не много малък, 6-7 клас съм почнал. Значи да благодарим на мама и тати. Да, абсолютно. Че той тогава се е влюбил в китарата и оттам, гледай колко рожби. Това са твоите деца. Така е, абсолютно. Всеки ден се виждаме, всеки ден репетираме и така. Репетициите колко време минават? Час и половина, два, ако имаме някакво участие, даже не могат да ги изгоня от залата, свирят,
Отдадени И на така. изкуството. Много интересно. Много хубаво. И аз нямам търпение, живот и здраве, наистина, като се съберете повече авторски произведения, да ги организирате под формата на албум, примерно, или концерт голям и Живот и с удоволствие ще ви покана отново да презентирате. Живот и здраве. Добре, аз сега ще си позволя отново да те поканя да завършим с още едно ваше изпълнение. Добре. Авторско, нали така? Да, точно така. Добре. Микс от няколко авторски. За мен е голяма чест отново да поканя на сцената Валентин и Младежки китарен оркестър София. Заповядай.